Сюжетът започва на тържество по случай откриването на художествена галерия. След партито една жена на име Сузан седи сама с тъжно изражение. По-късно тя се завръща в луксозното си жилище, имение, което струва милиони. Сузан прекарва нощта безсънна, гледайки телевизия, докато се съмне. Икономът й съобщава, че има пратка в пощенската кутия. Когато я получава, тя открива роман, написан от бившия съпруг Едуард. В екземпляра има бележка, в която той признава, че се е вдъхновил да го напише след раздялата им и че тя ще бъде първият човек, който ще го прочете, преди да бъде публикуван през пролетта. Освен това изпоменава, че сега е в Лос-Анджелес и би искал да я види отново след толкова много време. Разглеждайки корицата, Сузан забелязва, че книгата е озаглавена Animales Nocturnus. По-късно съпругът и Хатън се прибира у дома и тя го пита защо не е минал през галерията онази вечер. Той се извинява и обяснява, че ако беше отишъл, щеше да закъснее за вечерята си. Сузан му отвръща, че 15 минути от времето му биха били достатъчни. После го пита защо не е преспал с нея онази нощ, а той се оправдава, че не е искал да я събуди. Сузан признава, че не е мигнала цяла нощ. Тя предлага да отидат на плаж през уикенда, само двамата, но Хатън отвръща, че трябва да се върне в офиса, а после да лети за Ню Йорк. Сузан е изненадана, тъй като той току-що се е завърнал оттам. Хатън обяснява, че трябва да сключи сделка и това изисква присъствието му в голямата ябълка. Същата вечер те присъстват на парти в дома на общ приятел. Приятелката на Сузан, Алеша, забелязва, че тя е напрегната и не е спала. Пита я дали е добре, а Сузан коментира, че въпреки наличието на пари и удобства, все още чувства, че й липсва щастие. Тя разпитва как Алеша успява да бъде удовлетворена в брака си, на което тя отговаря, че тъй като съпругът е гей, те са големи приятели, които се обичат дълбоко и че тя може да бъде сигурна, че е единствената жена в живота му. Сузан признава, че никога не е изпитвала нещо подобно с Хатън. Хатън прекъсва разговора, защото трябва да замине за Ню Йорк. Сузан му пожелава късмет, знаейки, че го очакват трудности. По-късно тя взема хапчета за сън и започва да чете романа, който Едуард ти е предал, в който има посвещение с нейното име. Историята започва с семейство, пътуващо по магистралата в посока към Тексас. Тони, бащата, шофира заедно с съпругата си Лора. Дъщеря им Индия се оплаква, защото е загубила обхвата на мобилния си телефон, а Тони коментира, че това е красотата на западен Тексас. Без мобилни телефони и хора, само природа. Известно време след това два бавно движещи се автомобила блокират пътя. Тони натиска клаксона, една от колите се отбива за момент, но след това ускорява и започва да ги тормози, докато един от тях не удря колата им отзад. Принуждават Тони да излезе от пътя и блокират пътя му. В този момент се появява мъж на име Рей, който пита защо Тони е блъснал автомобила му. Тони предлага да отидат в полицията, за да разрешат ситуацията, но един от мъжете казва, че не може, защото има спукана гума. Тони не им вярва, а Рей му казва, че трябва да кара, за да провери дали лъжат. Тони се опитва да избяга, но не може, защото колелото му е повредено. Рей се предлага да поправи гумите, за да покаже, че нямат лоши намерения. Без друг избор, Тони излиза от колата, отваря багажника и изважда резервната гума. След това Рей го съветва да изведе съпругата си и дъщеря си, за да може да повдигне колата с хидравличен крик. Въпреки че са малко уплашени, жените нямат алтернатива и излизат от превозното средство. Рей започва да тормози Индия, докато Тони се опитва да го спре. Рей му нанася удар и Тони се изправя срещу него, за да защити семейството си. След като оправят гумите, жените бързо влизат в колата си и викат Тони, но Рей и друг мъж тичат към близък автомобил и побягват. Тони, парализиран, гледа как отвличат съпругата и дъщеря му, без да може да направи нищо, за да го предотврати. Преди да успее да реагира, тях вече ги няма. Сузан рязко затваря книгата, диша трудно от интензивността на напрежението и се обажда на съпруга си, който е в хотел с друга жена. Любовницата му го хваща за ръката, а Сузан го пита защо не й се обадил, след като е пристигнал в Ню Йорк. Той отговаря, че не е искал да я събуди. След това Хатън моли оператора да го свържи с стая номер 31, а Сузан е изненадана, тъй като това не е обичайният им номер на стая. Хатън обяснява, че резервацията му не е била достъпна на обичайния им етаж. Когато пристигат, операторът обявява: стая номер 31, госпожо. Сузан остава парализирана, откривайки, че съпругът ти е с друга жена. Тя го предупреждава да внимава и затваря. В романа Тони остава с един от мъжете Лу.
Той му казва да кара, а Тони, силно нервен, търси по магистралата семейството си без успех. Намира само колата си до празно ремарке, без следа от тях. Лу го моли да продължи да кара и да спре да се притеснява, тъй като Рей няма да нарани семейството му. След това го отвежда на тъмно и пустинно място и го изоставя там. Тони върви цяла нощ по магистралата, докато стигне до къща и помоли да използва телефон. Полицай на име Боби го спира и започва да разследва какво се е случило онази нощ. Той е изненадан, когато научава, че Тони е позволил на мъжете да отведат жена му и дъщеря му, въпреки че не е имал оръжие. Приближават се до ограда от бодлива тел и насред нищото Тони вижда семейството си, голо и безжизнено върху червен диван. Сузан в своята реалност плаче неутешимо и се дави в собствените си сълзи. Спира се, помисля за момент и има ретроспекция. Спомня си как се е срещнала с Едвард в Ню Йорк, той, който също е от Тексас, много прилича на Тони, но без брада. Двамата са посещавали Колумбия Юниверсити, където Едвард отишъл на интервю за стипендия, а Сузан завършвала магистратурата си там. Отишли на вечеря и Едвард признал, че тя е била първата му голяма любов. Когато й казва, че е наследила същите очи като майка си, Сузан се ядосва и казва, че не иска да прилича на нея. Едвард я пита защо е спряла да бъде артист, а тя отговаря, че е твърде цинична. Той казва, че се подценява, а тя се усмихва и го пита дали може да го придружи до дома му, признавайки, че той също е бил нейната първа любов. Едвард я гледа с усмивка. Връщайки се към историята, офицер Боби казва на Тони, че вече имат официална версия за смъртта на семейството му. Съпругата му е получила фрактура на черепа, дъщеря му е починала от задушаване и е имала счупена ръка, а и двете са били насилвани интимно. Освен това, в ремаркето, където Тони намира колата си онази нощ, откриват отпечатъци от пръсти на жена му и дъщеря му и търсят собственика на ремаркето. Появява се друга ретроспекция. Сузан е на вечеря с майка си, която е в бесена, защото Сузан е решила да се върне в Тексас и да се омъжи за Едвард, напускайки Ню Йорк. Майката на Сузан не одобрява Едвард, когото смята за слаб и с по-нисък социален статус. Сузан се опитва да го защити, но майка й предупреждава, че в бъдеще тя ще бъде тази, която ще съжалява за това решение, тъй като Едвард няма да може да й предложи живот в лукс. Също така и казва, че може би все още не го осъзнава, но всъщност майка и дъщеря са си приличали. Сузан отрича, казвайки, че нямат нищо общо, а майка й отговаря с енигматична фраза: „Само почакай." Веднага след това Сузан изпраща имейл на Едвард, в който му изразява, че книгата му е впечатлила дълбоко и че иска да се срещне с него. В романа Тони получава съобщение от Боби със снимка на заподозрян на име Търк и потвърждава, че той е един от индивидите, но Боби го информира, че никой не е виждал Търк напоследък. Минават дни и месеци без никакъв напредък в разследването. Забелязва се, че Тони вече не носи брада. Един ден Боби намира Тони и му коментира, че 3 мъже са се опитали да оберат супермаркет. Един е избягал, друг е бил арестуван, а третият е бил прострелян. Починалият е Търк. Боби моли Тони да разпознае задържания и в участъка Тони идентифицира мъжа. Това е Лу, който го е оставил изоставен в пустинята. Лу се опитва да отрече, че го познава, но Тони ясно му напомня за това, което е причинил на семейството му нази нощ. Боби го разпитва и иска подробности за Рей и Турк. Лу твърди, че не ги познава. Накрая го арестуват и Боби казва на Тони, че ще го обвинят в убийство, използвайки показанията му и отпечатъците в превозните средства. Той е убеден, че Рей също е бил един от бегалците, разбира се, и обещава, че ще го хванат. В офиса си Сузан е с служителите си, които я информират за предстояща важна среща. Тя изглежда разсеяна и отсъстваща. На въпроса дали е будувала нощем, тя казва, че не спи никога. Затова бившият и съпруг е наричал нощно животно. Странно е, че Едвард ти е пратил жестока, тъжна книга, пак нощни животни. Асистентката я пита дали все още обича Едвард, а Сузан казва, че да, но че никога не му е вярвала напълно, нито на начина му на живот. Признава, че му е причинила нещо ужасно и че го е изоставила брутално заради Хатън, който изглеждал по-атрактивен и сигурен. На срещата обсъждат евентуалното съкращаване на конкретен служител. Сузан се противопоставя, казвайки, че трябва да му окажат подкрепа, тъй като самата тя е поискала промени в компанията, но една от асистентките припомня, че именно тя е предложила тези промени. Сузан отговаря, че понякога промяната на нещата по този начин не е била най-доброто, което може да отразява съжаление за извършените промени в живота й. Обратно в романа, Боби кара Тони до къщата на Рей, където той се навърта.
Казва му, че Рей няма отпечатъци на местопрестъплението и има чисто досие, но Тони е сигурен, че той е виновникът. Опитват се да го задържат в участъка, но по пътя Боби го пита дали разпознава превозното средство и шофьора. Рей казва, че не знае нищо. Тони със сълзи на очи му напомня какво са направили той и приятелите му онази нощ на семейството му. Рей твърди, че Тони трябва да е луд. Слагат му белезници и го отвеждат до ремаркето, където са се случили нападенията. Тони изисква от Рей да разкаже с точност какво се е случило онази нощ, а Рей се опитва да отрече. Тони, ядосан, му нанася удар. Тогава се появява ретроспекция. Сузан и Едуард все още са заедно, тя чете чернова на неговия роман и го критикува, че не е достатъчно добър, моли го да направи нещо повече от това просто да пише. Едуард се чувства обиден, а Сузан му казва, че просто се опитва да бъде реалист и че не може да предвиди цялото бъдеще. Той отговаря, че започва да прилича на майка си и насред караницата двамата се изправят един срещу друг. След това, в училище, Сузан се засича с Хатън, бъдещия си съпруг. В романа Боби звъни на Тони, че Рей е пуснат поради липса на доказателства. Двамата се срещат в кафене и Боби разкрива, че има рак на белия дроб и му остава 1 година живот. Затова е решил да се пенсионира и да се посвети на това да помогне на Тони да постигне справедливост, въпреки че това означава да рискува да предизвика закона. Това ще бъде последният случай за Боби, който не може просто да гледа как един убиец остава на свобода. Ретроспекция показва Сузан, подготвяща се да напусне Едуард. Тя му казва, че нещата не работят, защото са твърде различни. Едуард се опитва да я убеди да не го прави, но тя настоява да търси бъдеще, защото не чувства щастие с него. В романа Боби арестува Рей в бар и го отвежда на открито поле. Рей се опитва да протестира, казвайки, че не е законно, но Боби дори не му обръща внимание. Малко след това един полицай довежда Лу, а Боби предава на Тони пистолета си, тъй като започва да се чувства зле и трябва да повръща. Двамата бягат, тичайки, а Боби успява да простреля Лу, докато Рей успява да избяга. Ретроспекция разкрива Сузан в клиника с Хатън. Тя признава, че съжалява за случилото се и се страхува Едуард да не разбере. Тук се разкрива, че тя е претърпяла загуба на бебето на Едуард. Хатън се опитва да я утеши, уверявайки я, че Едуард никога няма да разбере. Малко след това виждат Едуард да плаче пред колата си. Разбираме, че срамежливата личност на Едуард го е довела до това да загуби съпругата си и бебето си и че точно това преживяване е вдъхновило създаването на Тони, главният герой в неговия роман – Пеликулон. Връщайки се към историята, Тони, виждайки Лу мъртъв, крещи отчаяно, усещайки целият товар с интензивност. Вината, че не се е борил повече за семейството си, че не е успял да ги спаси. Боби му казва, че е добър човек и му заповядва да стане, защото трябва да хванат Рей. Се разделят, Тони кара към ремаркето, виждайки го, се прицелва с пистолета, Рей му се подиграва, вярвайки, че Тони няма смелост и признава, че е нападнал съпругата и дъщеря му и че се е наслаждавал на всеки момент. Когато Тони стреля по него, точно преди да падне, Рей го удря с прът. Тони, ранен в окото, се опитва да се изправи и търси изхода, рита на сляпо Рей, който лежи на земята. Извън къщата Тони се спъва и накрая пада върху собственото си оръжие. Задъхвайки се с трудности при дишането, той най-накрая издъхва. Сузан под душа мисли за Едуард, след това в леглото получава съобщение от него, в което я пита кога и къде искат да се срещнат. На следващия ден тя се приготвя за срещата, сваля пръстена си и се усмихва развълнувано, че отново ще види бившия си съпруг. Тя пристига в ресторант и го чака с часове, но Едуард така и не се появява. Тя се разпада в сълзи, размишлявайки върху лошите решения, които са я довели до брак без щастие, до един празен живот. Поука: не жертвай ценностите си или своята автентичност заради външен вид или комфорт. Разкаянието, което идва късно, е товар, който може да те преследва през целия ти живот. Да обичаш смело и да бъдеш верен на себе си, дори това да включва рискове, е единствения път към вътрешния мир, защото накрая остават само решенията, които си взел и историите, които си позволил на другите да разказват за теб. Сега избери едно от тези други резюмета. Велик филм.